Здравейте! Днес ще ви покажа как самостоятелно може да ориентирате вашата DTH антена към новия сателит Hotbird, с който вие ще получите по-добро качество на картинки и разнообразен брой програми. Преди да преминете към следващите стъпки, от инструкцията е необходимо предварително да знаете пин кода на вашия приемник. По подразбиране той е 4 нули. Ако е променен и не го знаете, се свържете с нас на телефон 359 87 123. Преди да пристъпите към завъртане на антената, се уверете, че на преден план няма обекти, които възпрепятстват получаването на сигнала, например висока сграда в близост, дървета или други. В случай, че антената е на трудно достъпно място, моля не предприемайте действия за самостоятелно насочване. Преди да стартирате процеса, е необходимо да намерите точната позиция на сателита Hotbird. За тази цел трябва да използвате компас и веб-базирано приложение dishpointer.com. Като зададете местоположението си и изберете новия сателит Hotbird 13E, ще получите данните за градусите. Ако има видимост, може да пристъпите към завъртане на антената. Ето какво ви е необходимо. Гаечен ключ 13 и картател 5. Първо развивате леко 4-те гайки на държача на антената към стойката, така че да позволи лесно завъртане на антената надясно. С помощта на компас или избраното от вас приложение насочете антената. Необходимо е да завъртите и конвертора на антената по показания начин, като предварително разхлабите болтовете с отвертката. Непосредствено след отместване на конвертора трябва болтовете да бъдат затегнати. След това развивате болтовете за елевация, намиращи се на показаното място, за да може антената да се повдигне спрямо оказаните нива в приложението dishpointer.com. От дистанционното на приемника натиснете бутон меню и преминете към настройки. След това изберете системни настройки и въведете вашия пин код. Изберете сателит, в LNB настройки потвърдете с бутон ОК и в секцията отидете на Viva.com User 1 и натиснете жълтия бутон на дистанционното. Влезте в секция настройки на сигнала и въведете честота 12616. След това изберете хоризонтална поляризация, символ Rate 30000, FAC 5.6. Потвърдете с ОК и повторно отново с ОК. Дадете показанията за качество и фиксирайте антената така, че да получите ниво на качеството над 70%. Ако всичко е наред с насочването на антената към Hotbird 13E, бутонът ОК е активен и катиначето е заключено. Завършвате инсталацията с натискане на бутон ОК и на екрана стартира канал 1. След като получите максимални показания за силата на сигнала, фиксирайте антената, като дозавиете гайките за елевация и тези, които придържат антената. Следете нивото на сигнала да остане същото. Следвайки тези стъпки, вие успешно ще можете да ориентирате вашата DTH антена към новия сателит Hotbird, с което ще може да се насладите на разнообразието от различни канали и тяхното качество.